България има готовност да приеме първите пратки с ваксини срещу коронавирус, обяви премиерът. 14 деца с увреждания са заразени с COVID в социални домове в Хасково. Част от персонала също е с положителни проби. Във Франция протестират срещу затварянето на ски лифтовете, а у нас в Банско вече заработи кабинковия лифт. Това са обедните новини на БНТ в събота. Добър ден! България е готова да посрещне първите пратки с ваксини. В това се увери премиерът Бойко Борисов, който посети Центърът за заразни и паразитни болести, където има два хладилника с температура минус 71 градуса за съхранение на медикамента. Подобни хладилници ще има във всички регионални здравни инспекции в страната, в 6 района за вакцинация. В понеделник здравният министър Костадин Ангелов и директорите на здравните инспекции в въпросните 6 района ще обсъдят разпределението на ваксината и организацията на целевите групи. Тук са разположени двата хладилника. Този и другия зад него. Виждате температурния режим на хладилника, минус 71 градуса. Тук може да съберем над 100 000 дози ваксина. По първоначални данни, първата пратка, която ще дойде, ще бъде 125 000 дози. И сега работят. Работя, да, готови сме. Нашите хладилници, ще, за да бъдат в услуга, най-пълноценна услуга, единия ще бъде разположен във Варна, другия в Пловдив и третия в София. Той дали ваксината, дори да е по Коледа, по Нова година, по Коледа няма да дойде, но ако по Нова година, пак ако има желащи, трябва да, зависимо от празниците, да се организира вакцинирането. Да. Доброволно и само по желание. Да. С ваксини, одобрени от Европейската комисия, от тях изтъргувани и гаранцията Европейската агенция по лекарства. Това обяснявате и казвате. По желание и безплатно. Както и Ремдесивира е безплатен за всички български пациенти. Не случайно го казвам. Не случайно. За всички. И е достъпен за всички. Нови огнища на COVID-19 в социални домове. Заразени са 14 деца с увреждания и 7 души от персонала на две жилища от семейен тип в Хасково. Цанка Семерджиева, включваме сега с повече информация. Добър ден! Добър ден! Намираме се пред един от центровете за настаняване от семейен тип на деца и младежи с увреждания. Общо 14 деца и 7 души от персонала на два такива центъра в града с коронавирус. Първият случай е открит миналата седмица, след което са направени PCR тестове на всички. Има общо по 14 потребителя, по толкова и персонала, плюс още един управител. Миналата седмица имахме положителен от персонала, една от детегледачките беше положителна. Изолирахме хората, с които е била в контакт и влязохме, направихме изследвания на всичките и излязоха тези резултати. Общината направи разпределение персонала, който ще се грижи за децата. Значи, знаете, че там има деца, които са с по-специални изисквания, така че всяка една промяна в състоянието и в обстановката може да им се отрази зле. Така че персонала, който ще се грижи за положителни... Направено е разделение на потребителите. Положителни от отрицателни, доколкото е възможно в самата къщичка. За сега обстановката е спокойна, тъй като никой от заразените не е проявил притеснителни симптоми. Оставаме тук, за да следим темата. Благодарим ти за това включване, Цанка Семерджиева от Хасково. И към разпространението на коронавируса у нас 3614 са новите случаи на заразени с инфекцията при направени 9530 PCR теста. Така, положителните проби са близо 38%. Според данните на единния информационен портал, активните случаи на COVID в България са 94480. В момента в болница се лекуват 6744 души, от които в тежко състояние са 504. 2536 души са излекувани за последното денонощие, а починалите са 147.
Най-много са заразените в София и Бургас, а най-малко случаи са отчетени в Кърджали, Ловеч и Видин. По-строгите мерки срещу коронавируса дават резултат. По-малко линейки с COVID-болни чакат пред Пирогов. Намаляват и опашките пред фургоните за спешната болница. В денят започва с Георги Любенов. Заместник директорът на Пирогов Николай Габровски коментира, че системата се е пренастроила и работи по-адекватно. В Пирогов започват да усещат ефекта от по-строгите мерки срещу коронавируса, които бяха въведени преди 7 дни. Ако преди 10 дена пред болницата беше една върволица от линейки, неспирно идващи, от хора, чакащи пред фургоните 30-40 души поне непрестанно. Едните тръгват, другите си. Просто една вълна, която беше, бих казал, ужасяваща. Към днешна дата има натоварване, има напрежение, но с категоричност не с тези размери. В болницата са настанени около 400 души с коронавирус. Вече започна един цикъл както на приемане, така и на изписване, който беше много важен, защото при първоначалната вълна ние буквално само приемахме. Вече системата се пренастрои и работи по-адекватно. Според Габровски, здравната система се справя добре в условията на епидемия. Заради коронавируса обаче, медиците очакват здравната каса да промени подхода при прилагането на мерките, приети от правителството и щаба. Поискахме и среща с премиера, тъй като ние искаме политическа гаранция на най-високо ниво, че тежките условия, в които ние работим, няма да бъдат отежнявани допълнително от подобни административни хватки, тежести и натиск. Достатъчно ни е тежко в момента, за да бъдем обременени с подобни неща. От Лекарския съюз заявиха, че може и да не преговарят с Здравната каса за анекс към рамковия договор за следващата година. Обмислят да изградят детска градина в Пловдивската болница Свети Мина, като се възползват от финансиране по европейска програма. В градината ще се приемат децата на медиците, които работят в здравното заведение. Така служителите в болницата ще бъдат улеснени, защото често и двамата родители са здравни работници и имат дълги дежурства. Над 20 са служителите в общинската болница Свети Мина в Пловдив, чието деца са на възраст за градина. Сред тях е и доктор Севдалина Ламбова. Майка съм на дете на 3 години и мога да кажа, че за работещите в сферата на здравеопазването медицински специалисти наистина е едно голямо предизвикателство. Моя съпруг също е лекар в случая, така че е много трудно. За да се реализира идеята, от ръководството на болницата вече са подали документи за кандидатстване за финансиране по оперативна програма Развитие на човешките ресурси. Ние трябва да финансираме със собствени средства 20% от проекта и кандидатстваме за останалите 80%. Целият проект е на максимална стойност 150 000 лева. Болницата, която дълго време имаше финансови проблеми, в момента е в относително стабилно състояние, обясни управителя. 30 000 лева, които са нужни за съфинансирането, най-вероятно ще дойдат от получаване на изработени надлимитни средства от 2015 и 2016 година. Това помещение, което се намира във вътрешния двор на болницата и в момента се използва основно като склад, е предвидено да се превърне в детска градина за децата на медиците. Мястото се нуждае само от козметичен ремонт. Храненето ще се извършва чрез кетеринг, а пациентите на болницата няма да имат достъп до децата. Помещението е изолирано, ще бъде по всички правила на ХЕИ-то, на РЗИ-то, така че няма да има никакво безпокойство. Много служители биха се възползвали. Ако болницата получи финансиране, детската градина може да заработи най-рано след 6 месеца. По проекта ще бъдат наети и двама учители. България модернизира летищата си заради покупката на самолетите F-16. Това заяви премиерът Бойко Борисов, опровергавайки появилите се неверни твърдения, че в страната има оръжия, с които се подготвя удар по държави около Черно море. Една тема вчера имаше доста провокативна, че България се... че в България сме имали оръжия, включително и ядрени, за да се подготвя съответно и удар по държави около Черно море. Единственото, което различно се прави в България в последните месеци, е да се подновяват самолетите, които всички знаете, механизираната техника, корабите, които са планирани от много години и нашия флот, дето се вика, в окаяно състояние, и затова е необходимо да ги сложим новите кораби в въоръжението на българската армия. Единственото ново, което се прави, това е укрепването на летищата с нови писти, с нови радари, с нови инсталации, тъй като новите F-16 Block 70 не могат да кацат на тези писти.
Националният съвет на БСП изключи от партията депутата от Варна Иван Иванов, защото е участвал в побой над председателя на Общинския съвет на БСП в Долни Чифлик, Валентин Вълчев. От ръководството на партията заявяват, че не толерират поведение, несъвместимо с морала и законите на страната. И от света в Москва започна масова вакцинация с разработената в Русия вакцина срещу COVID-19 Спутник V. Вакцинацията е доброволна и безплатна. Руският президент Владимир Путин нареди вакцинирането да започне от най-уязвимите групи. Създателите на Спутник V твърдят, че вакцината е 95% ефективна и че не предизвиква странични ефекти. При тестовете едва 1,5% от доброволците са се разболели от COVID-19. Трета фаза на изследването обаче все още не е завършила. Според мен това е единственото решение в тази ситуация. Ще си сложа ваксината по-късно след първата вълна на вакцинация. Москва вече действат 70 пункта за вакцинация. Очаква се до края на годината броя им да се увеличи до 170. Предимство имат хората, изложени на най-голяма опасност от заразяване, като лекари, учители и социални работници. Руските здравни власти се надяват през декември около 2 милиона души да се вакцинират. Ако трябва да съм честна, не знам много за ваксината, защото не съм чела проучвания за Спутник V. Но съм сигурна, че всичко е наред. Не съм антиваксър. При вакциниране с Спутник V организма добива имунитет до 2-3 седмици и се предполага, че се запазва 2 години. При хора над 80 годишна възраст обаче може въобще да не се образуват антитела. Не е ясно как ваксината действа при деца, защото не са правени тестове. Няма да се вакцинирам. Нека всички останали да се вакцинират. Така и аз ще се спася. Спутник V беше регистрирана още през август, но все още не е одобрена от нито един международен здравен контролен орган. Няколко държави обаче вече я поръчаха. Във Великобритания при пълна секретност протича операцията по доставки на ваксината на Pfizer-BioNTech. От 8 декември започва вакцинацията на населението. Камионите, които превозват ваксините от Белгия, не са маркирани. Британското контраразузнаване Ми-5 препоръча на здравните власти да не разкриват складовете, които съхраняват ваксината. Протести в Югозападна Франция заради решението на правителството да не отвори ски лифтовете и пистите за Коледа. За да се спре разпространението на коронавируса, френските власти обявиха, че лифтовете ще останат затворени до януари. Скандалът между алпийските държави за затваряне на зимните курорти се разраства. Франция и Германия настояват курортите да заработят чак след Нова година. Швейцария и Австрия са против подобна мярка. Италия и Испания все още нямат категорично решение. А у нас в Банско вече заработи кабинковият лифт. От Съюза на туристическия бизнес в града изразиха надежда, че за Коледа и Нова година в курорта ще има повече туристи. Много местни хотелиери са възложили сериозни инвестиции, за да изпълнят необходимите мерки за безопасност заради пандемията. В Планинския град очакват и студенти за 8 декември, макар и значително по-малко в сравнение с минали години. Още за ситуацията и настроенията в курорта сега включваме Николай Янев. Добър ден! Здравейте от Банско. Намираме се близо до началната станция на кабинковия лифт. В града вече има туристи. Преди малко край нас преминаха няколко групи, макар и малобройни, които се бяха насочили към лифта и съответно към планината. Иначе в курорта все още са предпазливи по отношение на очакванията си за новия зимен сезон. Една от причините за това е големият брой анулирани резервации за предстоящия студентски празник 8 декември. Хотелиерите и ресторантьорите в града следят внимателно епидемичната обстановка в Европа и у нас. Те очакват да видят и как ще се развият нещата след 21 декември, тъй като до тогава в страната ни са в сила наложените по-строги противоепидемични мерки в края на миналия месец. Вижте още. Георги Думанов е собственик на хотел с 80 легла, към който има и механа с двойно повече места. Предприема всичко необходимо за осигуряване на безопасни условия за гостите си. Очаква да види дали ограничителните мерки в страната ще бъдат смекчени след 21 декември и дали ще отворят заведенията. Много от колегите няма изобщо да отварят, доколкото знам, за целия сезон, но другите колеги са в готовност, кой с намален персонал, кой с пълен персонал, но остава ни надеждата за един що-годе успешен сезон.
Надежда за добра посещаемост на курорта след 21 декември изрази и Рая Коева от Съюза на туристическия бизнес в града. Голяма част от колегите се подготвяме за коледните празници, все още са в ремонт, защото адаптираме нашите обекти, нали, спрямо изискванията, спрямо това, че все пак наистина всички са заинтересовани да бъде една безопасна година. По думите и през миналата седмица резервациите за коледните и новогодишните празници са били по-плахи, но сега се наблюдава известно раздвижване. Хората вече си планират празниците, имаме повече запитвания, съответно и повече резервации, дори не само от българи, съседни балкански страни. При стриктно спазване на противоепидемичните мерки в Банско заработи и кабинковият лифт. Предполагам, че от другата седмица ще пуснем вече и определен брой писти в планината за скиори. Заради ограничителните мерки, групите от обучаващи се скиори в ски училището ще бъдат до 10 човека, каза още Обрейков. Искам да добавя, че през тези дни цената за кабинковият лифт е 32 лева. За студенти и ученици обаче има отстъпка. Те заплащат по 27 лева за ползване на съоръжението. Това е от Банско. Благодарим ти за тази информация, Николай Янев. А ден преди Николуден в центъра на София се открива рибен пазар. За какво трябва да внимаваме и каква риба купуваме най-често, ще ни каже сега Цанка Николова. Добър ден! Добър ден! По-малко от час, откакто отвори пазара, тук вече е пълно с хора. Има отделни входове и изходи и постоянни препоръки за спазване на противоепидемичните мерки. На моменти обаче, може би заради интереса към щандовете, те не се спазват и хората се струпват, като бързо им бива напомняно да се разпръснат на дистанция. Щандовете са разположени само от едната страна на улицата. Иначе посетителите, които дойдат тук, ще могат да получат от производителите прясна риба, както и различни видове други морски дарове. Освен сурова риба, тук ще има и печена такава. А дали все още шаранът е най-предпочитан за трапезата на Николуден или друго искат хората? Вижте от тях. Как ви се струват мерките? Еми добре. Дистанция има. Всички с маски. Предпочитате прясна риба? Прясна, да. Предпочетохте да дойдете тук, а не в голяма търговска верига за риба? Това е открито и по-лесно. И надявахме се да има повече разнообразие. Какво предлагате днес на посетителите тук? Само хубава риба. 95% само българска. В момента рибата се продава тук от хората, които я произвеждат и е на възможно ниска цена. След като разговаряхме с хората тук, стана ясно, че те предпочитат по-скоро нетрадиционни риби, като сьомга и лаврак, а шаранът остава на по-заден план. Иначе пазарът ще бъде отворен днес и утре тук между 11:30 и 20 часа и се намира на улица Оборище между храм паметника Свети Александър Невски и булевард Васил Левски. За предстоящия празник, Цанка Николова, благодарим ти. 25-годишен индиец влезе в рекордите на Гинес заради изработването на пръстен с най-много диаманти. Броят на скъпоценните камъни е внушителен – 12638, а пръстенът тежи 165 грама. Младият индиец определи творбата си като сбъдната мечта. Пръстенът за сега не се продава. Предишният рекорд в тази категория отново беше на индиец, но неговият имаше 7800 диаманта. Сега какво време предстои, ще ни каже Владимир Ковачев, който вече е в студиото. Здравей, Влади! Добър ден! Действително, доста ниски бяха температурите в изминалите дни. На места, особено минималните, паднаха под 10 градуса. Днес обаче същественото затопляне се потвърждава. Минус 4 градуса беше най-ниската температура днес, а затоплянето ще продължи и в близките дни, но след малко ще чуем и подробностите. Благодарим ти, Влади, за тази информация. Очакваме те и в след емисията. Така си разделяме. Още новини може да прочетете на нашия сайт bntnews.bg, разбира се, и на нашето мобилно приложение. Хубави и спокойни почивни дни!